новината. Добра новина, да. Има още една добра новина, професоре. Еврото вече е въведено. О, най-после. Ама от кога приказвам, че без единна валута няма и единна Европа? Говоря, аз приказвам, ама кой да те чуе? Ето, най-после ви чуха, професоре. Но искам да ви кажа, че имаме и още една хубава, ама най-хубава новина. Еврото е въведено. Ма какво искаме повече? Професоре, забележете, в този блок, този вход на третият етаж се е настанил преди няколко дни един митничар. Да. Много добър човек. Ту салам ще изхвърли, днес изхвърли половин пита кашкавал. И забележете, професоре, заедно с кашкавала той изхвърли половин бутилка френски коняк. Моля ви, опитайте и вие от френският коняк. С вашата ангина катаралис акута, това е много добър начин за лечение. Да, благодаря ви, докторе. Благодаря ви. Хайде, на здраве за хубавите новини. Ставете и за мен за лечение. Да го поживи Господ.